Приятели, здравейте! Дано се чува добре. Много интересен лайф, хипноза по пътя или на пътя ни. Вдъхновението ми дойде от това, че тази вечер реших да направя лайфа, който е за регресията, за хипнозата и за преражданията. Защо хипноза по пътя ни? Сега искам да обърна камерата и да видите по какъв начин може да се хипнотизираме по нашия път, е когато наблюдаваме ето тези линии, маркировката, която е прекъсната или непрекъсната в случая, наблюдавайки и влизайки в това състояние, ние много лесно може да влезнем в хипноза. Повече за тази хипноза ще си говориме тази вечер от 20 часа и 30 минути. Ще кажа и повече за регресията, по какво се различава регресията от хипнозата, как са свързани с това нещо и нашите прераждания, които имаме, как ни помага самата регресия, разликите между двете е изключително важно нещо и дали да си правим регресия всъщност или да си правим хипнози, кои хора влизат в хипнозата и кои хора влизат в регресията. Бъдете в 20 часа и 30 минути, за да научите повече за това какво е регресия и хипноза и кои хора лесно влизат в хипноза, съответно и в регресия. А пък това, което виждам с прекъснатите и непрекъснатите линии по пътя ни, докато се движиме, си е чиста хипноза. Затова много важно е, когато шофираме, да не се съсредоточаваме толкова в тези прекъснати линии, защото ние буквално по някакъв начин влизаме в хипноза, която изключва нашия мозък, анализиращата половина на нашия мозък, и ние тогава не мислиме с мозъка, т.е. започваме да влизаме в подсъзнателното ниво, като изключваме съзнателното. А пък докато шофираме е хубаво да сме в съзнание, за да могат нашите рефлекси да бъдат на 100% адекватни в тази ситуация. Така че до вечера, 20 часа 30 минути, наше време, малко повече за регресията, за хипнозата, за преражданията, как са свързани всички тези неща. Благодаря ви, че гледате и до нови срещи!